Отново сме в производствената база на Airactiv, единственият производител на палетни стелажни системи в България. Под дясната ми ръка виждате оцинкованата ламарина от най-висок клас, от която ще създадем вашата бъдеща колона. А под лявата ми ръка е машината, от която ще я разгъня. Отново минаваме през изравнителя, където отиваме на машината, която перфорира нашата ламарина. Какво прави тя? Разпробива всички отвори за бъдещата колона. В края на процеса всяка една произведена колона минава през задължителна проверка за качество. С помощта на този конектор проверяваме точността на всички отвори.